Ден 11, no ганджа. Хора, днеска деня е много хубав. Чувствам се много добре. Спах добре. Апетита си го имам вече. Сладкото не. Ръцете се потът много нон-стоп. Значи това в момента най-много ме изнерви от всичко. Много потене, много нещо. Но не съм изнервен. Пия си хапченцата. Общо взето всичко е много добре. Чувствам се идеално. Мислих, че някой си го има гледа. Тук съм, в офиса съм. Излезнах да направя видеото набързо. Благодаря много за подкрепата на последните видеота. Оценяваме наистина. И това е общо взето. Сънищата са добре, апетита е добре, ръцете са потът, не съм изнервен, чувствам се спокоен, чувствам се много оптимистично настроен за живота, работата ми върви идеално. И това е днеска само добри новини. Надявам се така да продължаваме. И това е общо взето, няма ви държа повече. Ще се видим в утрешното видео. Мисля даже да направя TikTok канал тази вечер. Ако имате желание, може да погледнете от утре. И така, хайде, стъпка по стъпка, ден след ден.